Добър ден, намираме се с нашето второ пилотно предаване. Това са с колегите Даниел Георгиев и Красимир Гълов. Аз съм Петър Василев и сега ще дискутираме много важни теми. Колеги, с какво ще започнем днеска? Нормално, БГ футбол, мисля. БГ футбол, това, което вълнува цялата държава, започна новото ни първенство. Отбележиме, че вече имаме нов формат. Вече отборите са 14-16, колко станаха накрая? 14 отбора отново ще... Да, отново ще отпадат 4 отбора. И така, по-конкретно към центъра на държавата и футбола, столицата София. Грандовете Левски, ЦСКА, Славия и спасеното Локос София. Спасено от кого? Спасено от кого? Точно това иска да попитам. Колега, както си видяха последните два мача на Локос София, визирам Литекс Ловеч и ЦСКА. Според мен Локос София най-после разгърна потенциала, който притежаваше отбора и с заслужени 6 точки последните два кръга остана в Агропа. Абсолютно не съм съгласен с това твърдение. Аз не се и съмнявам, колега, вие винаги не сте съгласен. 100% ранени мачи, над 93% от нашите зрители казаха, това е невъзможно да се случи където и да е по света. Колега Георгиев, вие какво ще кажете по темата? Аз ще кажа, че хората се спасиха от надежда и се прави, че мрази Локос София, обаче е един голем фен на този отбор. Не, аз мога и друго да кажа. Смисъл, ако съдията не беше предсакал Локос София в двата им мача с Левски в първенството, нямаше да се наложи да си купуват мачовете с Литекс и ЦСКА. Добре, че казахте Левски и така, нов треньор, колосална селекция, мега звезди, пълна съблекаване и нов стадион, но... Пълна с какво? С кое? Пълна с какво съблекаване? С мега звезди. Кои мега звезди е, колега? Кевин Бру може би визира човека, една година го чакат да дойде на ГР. От втора френска дивизия. От втора френска дивизия, разбира се, перфектни. И добре, да започваме с Левски малко по-обстойно да ги обсъдиме. Нека да започнем с проблемите на Левски, вашата теория. То само проблеми има, аз друго не виждам. Но в какво се корени? Точно проблема на Левски? По принцип отбора има го баланса, няма ги тези катаклизми в ЦСКА, уж заплатите са на време, уж футболисти си избират от 6000 скаута, за да дойде един, чакам с 50 000 години закъснение. Той идва на 40, въпреки че трябва да дойде, когато е бил на 20. И накрая се получават някакви резултати, 1-2 с Локо Пловдив, някакви излагации, срамове и други разни епитети. Срамове, добре. Ми колега да пина малко сок от водорасли и ще ви отговоря на въпроса. Вие, колега? Според мен нещата в Левски са необратимо отишли към дъното, защото трета поредна година да изиграеш два мача и да си уволниш треньора преди да почне първенството е абсолютно несериозно, като преди това си заявил подкрепа за него. Какво е решението? Какво трябва да се направи? Дълготрайна политика и това е за абсолютно всички български отбори, няма значение дали са от София или от провинцията. Трябва да има един треньор, на който да му се осигури спокойствие и 2-3 години да работи, да наложи една схема на работа. Проблема само в ръководството ли е, виновни ли са футболистите? И докъде са виновни, ако са виновни футболистите, докъде са те? Основно е в ръководството, защото футболистите не могат да са тия, които да определят какво да се случва. Ръководството, ако е ръководството на място, футболистите няма да смеят да гъкнат. Колега, не съм съгласен напълно. До някъде подкрепям вашата теза, но когато отпадаш от Иртиш, не можеш да обвиниш ръководството. Самите футболисти си изиграли тези два мача, тези 180 минути и не са вкарали гол на съперник от Казахстан. Трябва да отбележим, че тия футболисти се издъниха на финала на първенството, където можеха да вземат шампионската титла и купата, и ти през лятото не правиш никакви промени и разчиташ на бездушници като Владо Гаджев, който 5 пъти казва на гидката, че си тръгва и си седи там. Да, но той дори мисля, че не играва в реванша. Според мен той е такава фигура, че без него играха по-добре, ама както и да е. Да, това е друга тема, може да го отрежат после тук нашите шефа. Това мога да се отрежат. Между другото, забравяйте да кажем защо интериор е като ефтин немски порноклип, защото просто ни спряха субсидиите и трябва да имаме в импровизирането ни стува Созопол, Ела море. Благодарни сме на кмета на Созопол, Ела Лавате. Да, страшни си за транспорта и за паркинга, между другото много добре, че има много паркови места в Созопол и ако имаш къде оставяме колата. Ще гласуваме за теб на другите избори. Точно така. Колега, мисля, че едно малко отклонение е да поставим въпроса за нашето заплащане, защото не може малка България, 7 милиона ли сме, колко сме? Като извадим цигани, 4 милиона цигани, иначе оставаме 3 Първото милиона. предаване беше наблюдавано от 4 милиона зрители. И ние взимаме по 250 лева заплата. Това е сериозно? Не става, да. И чакаме за вас сега да не забравяме договор на планета Снег за 35 милиона долара, който основно това даващите да не го взимат преди. Тук малко да се говорим на футбол, колега. Нека да поговорим за футбол. Да, поговорим за футбол. Има ли какво да кажем още? Според вас, вие сте по-близо до този клуб. Значи като всеки един, аз съм от Левски, на това не трябва да го Ние го знаме много добре. Определено според мен футболистите в Левски не са чак толкова слаби. Резултатите не отговарят на качеството, което е, но просто
трябва да се работи с тях по малко по-правилен начин. И наистина, може би тренерската част или ръководството, не знам, но най-ясен пример, например, как Любо Пенев и тренер от почти никакви футболисти в българския национален отбор успя да постигне някакви резултати. Нали, така че не мисля, че са чак толкова лоши. Може би дисциплината. Според теб има ли треньор, който да извади футболни качества от Жоал Силва? Според мен Жоал Силва е перфектен футболист. За българското първенство. Един от топ Следващия път ще водиме двама. Колегата ще бъде уволнен. Колегата след това предаване напуска екипа, така че... Добре, колега, сериозно, къде забелязахте футболните качества в Жоал Силва? В 93-та минута в матча с ЦСКА. Да, но вижте, това дори да се беше ударило в един стълб на улицата, пак ще влезе тази. Да, но самото момче, когато влиза, то влиза с една жар, с едно желание да... Може да вкара, то не може да вкара, добре, хубаво, но все пак има желание, което го няма в другите. И вкара доста важен гол. Гола на Берой за финала за купата, пак 90. Това не донесе нищо този гол. Няма значение, важното е, че човек влезе, постара се и го вкара. Дали дали сме спечели, не сме спечели, няма значение. След това естествено 120 изпусна сам срещу празна врата и празна врата, който ще донесе купата на България. След това изпусна и Дуспа, да не забравя. Но като цяло трансфера му се оценява като трансферна грешка. Дори от сините фенове от ръководството на клуба. По принцип, последните години в Левски няма трансфер, който не е трансферна грешка. Погледнато абсолютно реално. Един Гари Родригес, който дойде, 3 мача и беше на топ ниво, после виде чалбата и пиенето по София и сега не прилича нищо по-различно от един, не знам, кажете някой крило посредствено в България и това е. Всички крила в България са посредствени, а все пак Жоал... Как се казва? Гари Родригес, той все пак е негър. Това също... Да, черен, но какво това? Не е точно какво това. Негрите са по-податливи на разгулен живот. Да, в смисъл, влече го студентски град момчето, това го развали според мен. Разбира се. Аз само, като казвате студентски град, според вас ще има ли след завоя Рабек завоя Родригес? Така в близко бъдеще ще бъде и създаден. Да, то следващия завой. Следващия завой ще бъде завоя Родригес. Аз искам да питам, то Гари Родригес достатъчно висок ли да управлява автомобила? По принцип знаем, че има и може би има шофьор от Левски. Да, за хора с недъзинали автомобили, така че предполагам, че може би такъв са му дали. Нещо друго коментираме. Предполагам, че вече е редно да минем към другите столични Славия. Не сме казали нищо. Ето за Славия още ще казали нещо. За да става столичен клуб, който съществува. Перфектен столичен клуб. Тренерските качества на Асен Букаев, това е което може да обсъдим. Дълга тренерска кариера, много успехи, определено твърдо и на тренерските му качества са общо взето на същото ниво, на което бяха и футболните му качества. Нека нашите зрители сами се направят. Чудесен футболист, чудесен треньор. Забележителна кариера. Славия твърдо в седмицата, мисля, че това е безспорно. Славия твърдо в седмицата. Да, но в коя от двете седмици, колега, това е въпросът. Там вече времето ще покаже. След третия кръг Белия клуб няма победа. Вие как виждате бъдещето на този отбор? Аз виждам поредна година, в която Славия няма да завърши шампионата с треньора, с който е започнала. Последните сигурно 20 години нямат 2 сезона с един и същи треньор, макар че някои през годините се връщаха, нали така, след 3-4 години забвения, после пак си ги взимат. За едни кадрави лица ли говорите? Да, и за едни кадрави лица, и за едни лица от Сърбия, които после поеха едни други столични отбори и там си отидаха със същата скорост, която си тръгнаха от Славия. Но нашите ръководители, точно за това, за което си говорихме, са достатъчно склонни да дават на едни и същи смешници по 10 опита. Тук намеквам вече в темата за ЦСКА, колкото ви разбирам, нали така? Отиваме. Добре, как мислите 16-то връщане на Стойчо Младенов? Не, по-големият въпрос е връщането на Лупи на вас и колко време ще издържи балона Лупи. Да, Лупи спасява ли ЦСКА или ЦСКА потъва с Лупи? Не, по-скоро ЦСКА трябва да се спаси генерално. Значи ЦСКА е в криза, това няма човек, който да го спори. Очевидно е и феновете мислят по същия начин, Лупи не е точен човек, който ще спаси ЦСКА. След времето на Титан, след това загробване на ЦСКА, има някаква минимална надежда за феновете, разбирате ли? Просто след Титан по-зле не може да бъде. ЦСКА беше на ръба да приключи съществуването си, така че в момент само сълзи. Разбира се, да, колега. Едно да кажем, че все пак нали, ЦСКА беше единственият отбор от всички участвали в Агропа, който си плащаше за да играе на стадион. А не, че другите отбори са собственици на своите стадиони, но това е една тема, която ще я коментираме в някое друго предаване. Добре, да кажем малко за успехите на ЦСКА, 3 кръга, 3 равни. Кои бяха успешни и кои бяха неуспешни от тези 3 мача? Очевидно е, че позитивният резултат от трите равенства е един като гост на Бероя. Отбор, който игра в евротурнирите, който се представи силно. Носител на купата. Да. Двете домакински равенства с Локопоев и Черно море малко ли много разочароваха феновете. ЦСКА беше по-настоятелният отбор в тези мачове, но липсата на обиграност между отделните състезатели не позволи да се създадат достатъчно положения. Селекцията в ЦСКА?
много футболисти, известни, неизвестни. Рано да се каже. Една-две проблясъци, тип шестицата Меди, 20-то това високото момче. Марко Соко и аз имам добро отношение към Неманя Милисавлевич. Другите по-скоро са с спорни. Чакайте, че се смах тук. То в нашото супер студио. Удобствата, в които работим, виждате сами, сме принудени, дори климатика не сме го поснали, защото тока не са платили. Тока е много скъп. Записваме на батерия, ако се чудите, нали? Ако качеството рязко падне, към къде отиваме? Към Локомотив София? Ами ние с Локо започнахме, освен да завършим с тях. Разбира се. Сякаш представянето им по-нищо не се различава от миналата година. Много слабо начало, бездушни футболисти. Президента Николай Гигов му е преса. Дава ли пари Ники Гигов или не дава Фокус София? Факт е, че още съществува. Да, никой друг не дава. Въпросът е колко дава. Колкото да живурка. Колкото съществува. Доколко е важен стадиона на Локо София? Там имахте много проблеми. Играха на армията, играха някъде друга, играха в София, играха в Сунгуларе. Проблема с инфраструктурата е генерален проблем за българския футбол и това е основата, защото всички отбори в модерния футбол и свят си правят хубави стадиони, за да имат огромни приходи. Ние имаме едни стадиони, които ги чакаме да се разпаднат и никой не прави нищо, защото държавата не били нейни, клубовете не били техни. Няма кой да дойде да ти направи къщука. Кой трябва да извади парите за тия стадиони? В смисъл, кой трябва да изсипе 100 милиона за един хубав стадион в София? Значи, първо това трябва да е държавна политика, второ ние да искаме всичко да идва от държавата, обаче трябва нещата да се седне на една маса и да се каже държавата участва 60%, 40% и някакви години концесия на клуба, който е готов да участва в цялата работа. Без държавна помощ не става. Факт е, че държави като Гърция, Турция, които дълги години се учиха от нас на елитен спорт, сега ни задминаха поголовно. Причината е, че държавата инвестира много средства в изграждането на бази. А и спорт е, все пак да не забравяме имиджа на държавата. Капа на спорт, капа на държавата. Точно така. Мисля, че някакво се добави по тази тема, няма кой да ни опонира. Ами да минем сега към малко по-любопитна тема. Веднага влизаме от мизерната България към многото пари набити в френското първенство. И тук вече изникват две имена. ПСЖ и Монако, колеги. Ами колега, вашият отбор е новак в Лига 1. Кажете очакването. Монако е един отбор с традиции, който да не забравяме, че преди 10 години изигра в финал в Шампионската лига и то по пъти си отстрани така доста стабилни отбори, които никой не очакваше, че ще изядат такъв пердах, особено в княжеството, защото те така като гости, нали, никога френските отбори не са видели нещо, кой знае какво. Но все пак тия пари, които се дадаха и самия факт, че Радамел Фалкао, който беше така много при сърце ангажиран с каузата Атлетико Мадрид да се въвърне измежду трите силни отбора в Испания, да отидеш в отбор, който не участва никъде, с надеждата естествено, че в края на сезона ще участваш навсякъде. Парите говорят, обаче парите говорят, че хората, които обичат парите, не са точно хора. Да, това е мъдра теза според мен и не мога да опонирам. Мислите ли, че Монако още в първия си сезон след завръщането в елита ще успее да се окичи с златните медали? Златните медали може би не, защото все пак и там ще има един период на нагаждане, много звезди, много различни характери, виждаме и в други отбори, водещи в други първенства, как трудно се получава тази сплав, хората имат много голямо его и все пак футбол е и колективен спорт, не може да си мислиш, че си най-добрия от всичките 20 в групата, все пак някой трябва да ти подаде тази топка, да не забравяме, че футбол си играе на този принцип. Колега, един въпрос към вас, специално свързан с френски футбол. Две супер звезди акостираха във френското първенство. Споменахме Радамел Фалкао в Монако и Единсон Кавани в Пари Сен-Жермен. Кой от двамата очаквате да се представи по-добре, да вкара повече голови, ако може да сравните футболните качества на тези двама? Значи това са уникални футболисти. Много са и близки като игра. Нали, самото това, че те са латиноамериканци, имат коси, гърди, нали. Не мога наистина, много трудно да се каже кой ще се представи по-добре. С една идея може би Кавани, защото ПСЖ е малко по-изграден отбор. Да, тук споделям вашето мнение. Фалкао, Монако, шумеше се, не знам дали ще успее да вкара чак толкова много гола. И дали тези голове, които той ги вкара, ако са чак толкова много, ще са достатъчни на отбора, за да бъде топ-прес в Франция. Да разбирам ли, че според вас ПСЖ, въпреки огромните инвестиции на Монако, ПСЖ остава фаворит за титла? Иначе Монако и ПСЖ са топ-2 във Франция в момента. Да, нали, там се открива една така наречена испанска бездна,
типа Реал Мадрид, Барселона и всичко останало. Тук ще се получи Монако, ПСЖ и всичко останало. Така, да. Като всичко останало ще е на някакви, може би 2-3 светлини години за тях. Говорим колосална разлика в пари, играчи, каквото и не, както каза колегата, да, нови са, не са сработени, нали, но те имат невероятни качества и дори само едно-две изригвания на матч ще бъдат достатъчни на този отбор да вземе това, което се него. Не бива да забравяме сега, че и първата година, в която ПСЖ така стартираха много шумно, хвърлиха много пари, едно отборче като Монпеле, което общо взето целият състав струваше колкото един трансфер на ПСЖ, успя така мъжката да си извоюва титлата. И все пак във Франция, като изключим тази епоха на Лион от години на ретробство, там нещата не са толкова преценени. Винаги има някой, който може да измъкне нещо. Да, но ПСЖ първата си година нямаше пък чак толкова топ трансфери. Те по-скоро заложиха на треньора и на един нападател. Ибрахимович беше това момче. Некъв грозник, май да. Едно босниче, това е шведа. Онова там, да. Нали, някак си, те си говореше за многото пари, но пък не влязаха толкова много класни играчи, както в момента влязаха в Монако. Ако правилно ви разбирам, ви искате да кажете, че не Монпелие спечели титлата, а ПСЖ я загуби. Ами да, и според мен първата година на ПСЖ и първата година на Монако ще има Монако ще има много по-силна първа година. На базата на какво? По-добра селекция? По-добра селекция, да. Да. Ами да споменем и нещо друго. Френската лига 1 се завръща от български телевизионен ефир по един мач на кръг. Как мислите? Това е доста приятно, защото все пак хората се интересуват. Да, защото като казахте, сега извиня, че прекъсвам, как мислите това Френска лига 1 в български ефир, без Бундеслига и серия А? Защо тя по дяволите? Ами... Като... Значи, всичко се опира до финансите, шеф, това трябва да си го запишеш, деца ще го кажа. Правилата за френското, ако са 1000 лева, пикам ти на първенството. Аз няма да го коментирам, шеф да знаеш, не ме брой, батец. Не, то се записва, тримата сме в екип. Да. Ема пак ще ми да трен на Монпеля, хой, бате го коментири, какво го гледам това петък вечер, бе. Аз не мога да им произнесем фамилиите на тия, бе. Оливие Жиру! С 16 букви се пише между другото, ако не знаете. Да, и вместо френските мачове ги направят 3-4 следовия, точно след като сме изтрезнели, вечерта, когато излизаме обикновено изпадаме в алкохолен делириум, ние трябва да работим и коментираме мачове. Ние така че няма го направим. Какво напрежение живееме, да не може да се пиеш на спокойствие. Определено една Бундеслига, може би, имаше по-голямо място в българския ефир. Мисля, че последното издание на Шампионската лига доказва кое е в момента. Немците се върнаха в играта. Време е да заредим футбола, колеги. Ами да обърнем внимание на другите спортове, защото все пак не само мъже гледат. Нашето предаване, дамите харесват високи, стажни момчета, волейболисти, момчета носят радост на последните години, единствените, които правят нещо позитивно от колективните спортове. Защо винаги четвърти, 4 поредни години четвърти? Това става малко като една приказка с Левски, винаги сте втори, нещо така почва да ми пречат нещата на мен. Вижте, това може да се разгледа в два аспекта. Вие как го виждате? Четвъртото място за български колективен спорт. Изпили тази зелена стена. Пауза. Четвъртото място е успех. Безспорно, никой не го отрича. Въпросът е защо винаги стигаме до четвъртото място и не можем да надградиме. Тук трябва да си говорим някакви клишета от типа на това за менталитета. Да, което сега тия неща са толкова изтъркани, това просто трябва да се направи един колектив, който дойде и чужденец за треньор, втори чужденец за треньор. Така че нещата явно не опират до това, не е важно кой ще треньор. Колега, вземи нещо заяване и за нас. Ако ще напуснем картинката заради технически проблем. Тук колегата вече го отписахме, така че... То след тия изказания срещу шефовете не е чудно, че го издърпаха. Четвъртото место все пак си остава някакъв успех, но да нямаш никакво развитие в няколко поредни години, да не мога да се пребориш поне за едни бронзови медали. Да не забравяме и друго, обаче това е подмладен отбор, много от лидерите напуснаха, Пламен Константинов, Вал Николов. И въпреки всичко се поддържа едно стабилно ниво, това трябва да го отчетем. Това не може да се отрече. А и в волейбол, в мъжки волейбол в световен мащаб конкуренцията е много голяма. Имаме една Бразилия, имаме Италия, имаме Русия, имаме Куба, да не изброяваме другите държави. И България винаги е в елита. Да. Заслужават уважение момчетата. Абсолютно заслужават адмирации, но трябва да се отбележи, че една Бразилия, която е сигурно над 300 милиона население, вече има много голям избор. Все пак да намериш
10 българи над 2 метра си е малко така сложна работа, пък те да имат и достатъчно координация и да се работят и помежду си. И едно дърво да ти го турят за капитан на националния отбор. Да, това ще я питам, за да гледаме все пак в бъдещето, да имаме някакво развитие. Трябва да отчетеме слабостите, които... Само си кажеш нещо, кое? Да. Пийте кои с хубавите сокове. Разкарайте се за ръкълна полза. Не, колегата ме прекъсна, забравих си въпроса. Не, въпросът беше как се избира капитан на националния отбор. Да. Според мен не одобряват избор на този. Не, абсолютно. Значи искам да кажа за Тодор Алексиев, че той има два големи проблема. Той е най-големият куфър в историята на националния отбор, който пътува насам натам, на Танчо Лазаров, не знам какво му прави тъговачи с него. Обаче трябва да се отбележи едно много важно нещо. Тошко Алексиев, на всеки човек може да сбърка и да му се прости. Обаче Тошко Алексиев е направил толкова грешки, че Господ няма да му прости на него. И това искам да кажа. Добре, колега, не сте ли прекалено крайна? Аз мисля, че просто не аз не съм крайна, аз просто от оная забивка срещу Куба, дето си е да, на гърдите. Точно така и много халби в но вижте, Лучано помна тая история. От тогава минаха няколко години, според мен той се разви като волейболист. Психиката му е на по-високо ниво и в последните големи турнири наистина се утвърди като лидер на България. Имаше мачове, които буквално той ги измъхна със своите качества. Трябва да се отбележи, че капитана има една друга роля. То не е само до това да си така приличен волейболист. Въпросът е да имаш и така характер и да имаш самочувствието, че тия хора около тебе да те слушат и най-важното това става по един естествен път, а не да се налагаш на принципа на бонго-бонго. Колега, информираха на шефовете по слушалките, че нашият водещ не е уволнен и може да се завърне. И може да се завърне. Да, заповядай, колега. Не се представя, ела да кажеш и ти две-три думи за Значи първото, което искам да кажа е бати студиото един 100 лева вратче. Така е, така е. Имаме един въпрос. Режиме като ефтини курви на това легло. Какво беше чувството 10 минути да сте безработен? В тази медия е чудесно. Тогава защо се завърнахте? Аз това не мога да разбера. Заради мултимилионен договор, който ми предложиха и трябва... Аз мислех, че е от любов към зрители. Заради рейтинга, момче. Заради рейтинга, разбира. Не, ние сами си имахме рейтинг. Рейтинга... Има ли още нещо, което трябва да дискутираме, колеги? Колега, евентуално темата за оралния секс, ама тя не е спортна, така че... Дайме да превю все пак какво очакват зрителите следващото ни предаване. Може би те ще обсъдим. Може би българското участие в Евротурнир, което продължава, то не е приключило. Което все пак продължава, въпреки всичко, което не се е случвало така от доста време в късната есен да има отбор от България. И така, както да кажем, съдийския стигматизъм ли реши Ботев Пловдив от продължаване в групите, за Лея Радост и мачове в Европа за Лудогорец, достойни беройци в, мисля, че бях в Израел, нали? В военизиран Израел. Пореден син срам, България номер 3 или какво беше това по дяволите, това ще говорим другата седмица. Дават ни знак, че трябва да прекъсваме да чистачката. Да, чистачката да изчисти статери, може би това са новите наематели, така че това беше от нас. Приключваме, ще поговорим и другия път за падението на италиански футбол, трябва да споменем там. Да, мисля, че там ще има специален гост Владимир Иванов. Да, имаме едно момче предвид. Той остави наркотиците, разбрахте ли? Да, и аз така чух. Здраве! Да.